Здравейте, отново сме в JK Pro Gym. Както ви казах, тук има някои машини, които не навсякъде се срещат. Показах ви някои от тях, показах ви някои нетрадиционни положения на стандартни машини. Днес сме от една от машините, която аз много харесвам. Виждате, това е въже, което в момента е в вертикална позиция. Има възможност да се премести в хоризонтална, което прави възможността за упражненията доста голяма. Освен това имате различни степени от 1 до 7, т.е. когато са в ниските степени, може да работите като кардиоуред, докато като го повишите нагоре, може да работите дори и силови упражнения. При кардиотренировката могат да се използват няколко начина, като единия захващате по този начин, стегате надолу, акцентът е повече в предно рамо, зависимост дорзи като изтегляне, а можете и като плуване. Ето един вариант. Може и другия, съответно времето трябва да бъде над 30 минути, но има и много други възможности. Примерно можете да направите чисто рамо, като поставите по този начин ръката, стегнете горе и долу. Можете да го използвате за бицепс, примерно, и трицепс комбиниран, като ги ритувате. Фактически виждате, че уреда дава много широки възможности и аз много харесвам в подобствата. Освен тези упражнения, има и други различни, просто трябва да свалим макарата, но в момента ми е просто да ви запозная с уреда. Ако желаете да използвате някой път този уред, заповядайте в JK Pro Gym.